този епизод ще видите. Това е една игра за самооценка, за критичност. Изместете се всички с едно. Ми аз не искам да се измествам. Как не мърдат никой? А мръднете малко, бе! Определено смятам, че съм по-упорита от теб. Тук кърдим с наглост да се буташ напред, не си да упориш. Следващото е, кой е най-умен? Аз смятам, че съм интелигентна много. Ето, сигурна бях. Един човек трябва да умее да отстъпва. Ай, трябва да има правилна самооценка за себе си, първото, което е. Здравейте и добре дошли в Къщата на инфлуенсерите. Наближават едни от най-великите номинации в Къщата с сериозни стратегии и планове. Много ми е интересно дали тези стратегии ще проработят или нещо ще се провали. КПД са застрашени, а Дидо, Ронси, Елеонор и Томас продължават офанзивата към тях. Абонирайте се за канала и харесайте този епизод, за да достигнем до повече хора. В днешния епизод ще видите, че Перси и Томас са гримирани и за да видите защо и как, станете членове на канала, за да гледате бонус съдържание с тяхното гримиране. А сега е време за саможертва. Вече сме в началото на третата седмица и е време инфлуенсерите да получат поръчаните продукти, които този път са в нормално количество, поради липсата на много глоби. Но пък с това е време и за седмичните саможертви. Поръчахме си торта. Престас. И течен шоколад. Престас. Мале, нямам търпение за течен шоколад. Припечена с течен шоколад. Той е половинка, тази е много течен шоколад. И цигари се взехме хора. Тази седмица няма да се гладува. Ние и предната не гладувахме, имахме по-скъдна храна, но се справихме успешно. Тази седмица ще е в пъти по-добре. Сладко, тортичка, пастички, цигарки си имаме. Безалкохолно! Няма яйца, което е малко кофти. И месенце, и зеленчуци ще имаме, даже и сладко. Така че няма да сме на боплеща и хляб и сол. Русо, гладно няма, зная. О, моля, отвратително, не искам да ви репоча. Всички, фала, готово, готов съм първи! Добър вечер, драги инфлуенсери. Това ли сме ние? Да. Не сте ли? Много сме намалели, бе. Намалели сте и ще намалявате още. Днес ще проведем саможертвата, този така интересен ритуал. Днес саможертва е на Дидо и на Елеонор. Дидо, съгласен ли си цяла седмица да не влизаш в Озон, стаята, т.е. компютъра не мога да го ползваш, за една кутия кафе за групата, от която ти не мога да пиеш кафе? Кутията! Не си я служава това, не го прави. Това е пълна глупост. Чакай да видим първо колко хора пушат кафе, не, пият кафе. Колко кафета има в тази кутия? Мали до са бехме две седмици, без кафе нищо няма. Няма нужда. Ако кажеш, че ще така. Не, си имаме такова. Аз мога и аз без кафе. Не го прави. Аз, колко хора пият кафе от тук? Аз пия кафе, ама аз мога да не пия. Давай. Ако беше уиски сега, не, шегуваме. Шегува се. Няма смисъл, значи. Не си съгласен? Между това е първата саможертва, която отказа на някоя. Щях се съглася, ако имаше по-така хора, които наистина искат да пият кафе. Аз погледнах, питах ги, искате ли наистина да пиете кафе. Дигнаха двама човека, един я се я свали, вика не, изобщо няма смисъл. И не видях просто причина да я направя тази саможертва. 11 човека, 5 от които пием кафе по принцип, а последните две седмици не сме пили кафе. Следователно може да изкараме и без кафе, пием и с чайчета. Обичам кафе, обаче не бих съгласил на място на Дидо да дам, както той не се съгласи, което е напълно нормално, да дам 3 там дена или една седмица, да не съм в Озон стаята заради еднакво пикливо кафе, че 15 капсулки по едно кафенце на ден. Ако беше 2 кг кафе, става. Ами аз пия кафе, обаче до сега 2 седмици не съм пил кафе, така че ми е света. Дидо направи правилен избор да не прави саможертва за кафе, тъй като ние сме 11 човека, от които 4 пият кафе. Просто беше, пък и те си имат черен чай, който е като кафе, така че... Би било правилно в очите на всички да се жертва за кафе, но като видях как дигнахме плава, аз даже не дигнах ръка, макар че пие кафе активно. Като видях, че как плава останаха ти не дигнаха ръце, означава, че не има чак толкова важно. Миналата седмица КПД направиха, нали, саможертва за всички, взеха си цигари, взеха и водка, но не мисля, че беше толкова сериозна тази саможертва. Нори! А? Чакайте малко да чуя аз какво трябва. Твоята саможертва е една седмица да не се гримираш. Добре, за? За една кутия цигари. Добре, няма никакъв проблем. Айде! Ама само за мен не всичко!
Добре? Да, добре, добре, добре. Как му добре, за... Само за тебе си е брал. Съм жертвата на Нори, беше доста лесна за нея. Явно веднага е прие, много и се пушеше. Както знаем, тя доскоро изобщо не беше пушила, всички пушиха около нея. По някаква причина тя се не можеше да се докопа до цигара. И за нея това на седмица да е без грим. Тя е хубаво момиче, с грим, без грим. За нея се едно. Аз нямам никакъв проблем да ходя без грим. Мисля, да, гримирам се всеки ден, ама, защото мога да си го поспаля сега, като нали, не мога. И много се радвам, че най-накрая ми дадахте нещо за саможертвам за цигарки. Нори, да, еднакво красива е с грим и без грим. Разбира се, понякога, когато човек излезе някъде, е хубаво да се гримира в по-домашна обстановка, може и без. Тя си е природно красива, според мен. Даже бих казал, че е доста лека саможертва, според мен. В сравнение с нашата се обръстаме целите. Дори за една бутилка розе не бих си оставила гримовете за една седмица. Това е прекалено много. Примерно някаква еднодневна мисия или двудневна мисия е по-рентабилно, според мен. Цяла седмица. И на мен да ми бяхте пуснали оферта 7 дена да не се гримирам, аз ще го направя. Тази вечер имаме задача към Габи, която днешната вечеря трябва да бъде проведена под етикет. Но ние вечеря вече! Утрешната вечеря трябва да бъде проведена под етикет. Трябва да им кажеш как да седят, как да се облекат, как да се хранят, как да пият, всичко. Каква ще е наградата? Това е задача. Не всичко трябва да има награда. Режеш си десния крак за половинко тия цигари. Да! Добре! Давайте ножи! Хайде! Хайде, чао! Чао! Перунки! Ще си изкарам зъб с клещите. За две цигари. Това са ни... Това са ни таковата. Хайде да правим цици. Хайде! Хайде! Леле! Мако, бако. Майко! Я като жени? Кумбария! Искаш мако? Колко са ви големи? Я изиграй, примерно, жена лесбийка. Не се награда. Без пари нищо не правя вече. Вече да. Удобно, ако имаш, ти си мога да спреш ръцете. не баш. Не. Ма могат са много големи. Приятни са ти, обаче. Да, хубави са ми. Хубави са ми. Кой доктор ти ги направи на тебе? Енчев. Енчев. Да. Колко пари ти бе? 25 000 евро. Че това ми са ми? Ще трябва, те трябва да са с злато вътре, бе. Не, до живота на гаранция ми. Номинациите наближават и стратезите продължават да плетат мрежата на гласовете. Докато набелязаните от КПД нямат никаква представа какво ги очаква. Кашо, кашо. Ние е просто говорим за утре. Абе, а ние ако махнем Марионо Кумбата за следващата седмица, ако те се нацелят към някой, те пак ще по-малко от нас, нали? Пак продължите, искаме заедно това. Искаме се заедно. Да, защото повярвайте ми, сега нацелили Кумбата следващата седмица, те ще нацелят към някой от нас. Перси, бро. Перси. Той ще му е тъпо много като пусна Кумбата. Аз не искам да го казвам, ама и Алекс. Алекс също. Защото тя е много емоционална. Аз ти казах. И... Тя днеска нещо много странно беше. Защото и дойде. А тя искала нещо, говорим с всички работи. Не сърди ме. Дали? Да. Тя дойде и говори с мен. Защо го знам? Кой ти вика? Нищо. Аз нали ти казвам, че я обясних, че реално аз само съм и дала за пример тях. А не, че и казвам, какво да не... Не користи нещо от това. Нямам, а за това ще ги разжи, че му по-бързо. Ето сега, към плана си искам. Защото е да сме повече от тях, защото... Беше ни изглежда така, тук да че. Питима сме, да знаеш. Ти си ти за, нали? Ти си с нас. Да, бе, бе. Тъй, че сме всички. Аз ти, Томас Нори, кода годето. Да, и възможно Габи. Ако Габи си прав, за тя прави на гласа, ако имаме кворума. Ама те едва ли към някой ще насочат всички заедно. Габито няма да е към мен или към някой друг. Може към теб или към някой. Няма проблем. За мен проблема ми е, ако Алекс ти ме е казала, аз какво съм ми казала, те могат да ме нацелят мен утре. Няма да. Ама аз винаги мога да си използвам минус да, един глас. Да, ама ще имаш минус един глас, да. Така че... Аз мисля не за утре, ами за следващата седмица, евентуално.
се, ти нямаш страх, нямаш от кого да е страх. Принципно Алекс днеска не е говорила с тях. Ние през повечето време Алекс беше дълго. Обаче тя го е казала на Ивка. Ивка не мисля, че гласува с мен, обаче ако е казала на Ивка и ние го изгоним кумбата. Не, Ивка другата семи, че гласува. Няма значение, не вече ще е много голямо претенство. И трябва най-критя се държим да ни изгонят някой от нас. Ако се държим най-критя, до финала сме заедно. А с каква причина? Защо ти си лети графика? Еми, аз така бъдам. И смислете си, помислете си хубаво някакви причини за, нали, за купата. Аз за купата имам доста причини, бирма. Той се май номинира мене. Ама ако сега изгонят някой от нашата коалиция, спечава всички. Буквално. Затова ви казвам, че утре трябва да сигурно всички да гласуват. Защото не трябва да се изравняват гласовете. Не трябва. Ама те е трудно ще насърчат всичко. Не са толкова спотени като нас. Утре, утре ще видите, че всичко ще е по план. С това ще се подсигурим най-дълго да стоим всички. Това. Боли бе, тапанар! Кумба имаш бяло? Искате ли да говорим, ако е така? Ей, вчера те ни будеха с бебета, днеска ние че ги будиме с мъжки рев. Три и половина си правя норма стана. Просто ще намоля ти, това е. Говорихме си малко. За мене? Не, за утре. За утре, че е много важно да стане това, което ме си мене, че сме чало. Добре, аз обаче не знам кой да ми е втора. Втори ли? Да. Втори, който се решиш, но първи трябва да е къса сигурност. Ако някой пресака нещата, всичко ще го е. Да, знам, знам. Да, със сигурност. Аз си гласувам, аз ви казах, аз да те рекнушат към Крипа. Да пъл. Крипа ли си ти? Да. Аз мисля Крипа. Няма проблем, то няма много за пъл. Аз искам да ти върна на Гошо. Ти искаш и Гошля. Той вече не го мисля, той е бита карта. Аз знам за кой тук. Ами да, към Крипа. Ба ти не комуникираш толкова с тях. Не комуникираш толкова с тях. Хе, пак се говоря с тях. Ще си измислите нещо. Всички. Остават малко хора, които да бъдат въвлечени в схемата на Ронси и Дидо. И един от тях е Габриела. Мислиш така ви говорил ли си пак? Не исках сега тази седмицка да ви питам пак. Ами добре, да ми се. Кажи ли за седмица? Малко извиня. А я само викни Габи. Габи? Да? Ева. Кажи ми после какво става. Добре. Какво? Габи? Какво стана? Габи? Викате Ронси. Ела, нали искаш компютъра? Нали искаш компютъра? Да, да. Да, заповядай. А, мерси. Какво става, Габи? Е, много трудно тук да се уреди човек. Аз днеска цял ден не съм седал. Кой ще се гледкаш? Искам тук да си довърша едно клипче за Small Talk. Master of the Small Talk. Абе, а ти помисли си за това, да ти говорех? Ами още го мисля. Защото ако пуснеш за Като, ти ще сейф със сигурност. Да ти го кажа така. Смисъл? А иначе, ако не, няма да съм сейф или? Не. По бройката в главата ми. А т.е. ти знаеш кой ще гласува за мен, така ли? За тебе не. Но знам за как горе долу, че има хора. Затова ти казвам просто. Ма ти си решаваш крайна сметка, какво ще правиш. Пичо, извинявайте, има ли 11 часа? О, то е 12 без 5, бе. 12 часа. Да. Има ли 11? 12 без 5, бе. Утре голям ден е. Много напрегнат. Чак направо ми. Напрегнат ли те? Да. Единствено се радвам за храната. Да. Ще стане яко утре. Но то иска да ти кажа. Нещо ти ми казваш, че си сейф със сигурност. Не, аз по предните две номинации, аз също как те защитах, защото те гласуваха за тъпи неща за тея, буквално. Те не гласуват на принципа конкурент, да изгонят някой сериен конкурент, а те гласуват, не съм си вайбнал, микрофон, етикет, смисъл някакви... Не, това да етикета не беше окей, смисъл, да хелите колко ти си да...
гласувам за тебе, защото ти се занимаваш с ери си какво. Ти може да гласуваш за някой, дето не ти е приятен в къща преспокойно, но аргументите бяха. Да. Но да, иска ви ти кажа. Да, да. Напред, напред. На заключене? Не мога да се... Ай, ай, що? Пък аз с тебе се разбирам много добре и е хубаво. Да, също. В смисъл... От това се е доста важно също. Пък и сега като изгонят някой, ще наразделят сигурно на 5 човека и може пак в един отбор. Ето това е малко лотария, защото те се наразделят както ти си... Така е. Всеки е дошъл тук да спечели. По принцип, да. Аз като говорих с Алекс и май, прецаках нещата. Вие за това ли говорихте? Аз ще те питам, вика май няма да... Какво говорихте? Ами нищо, що аз, нали... намекнах се едно. Капетичата си... Те си силата, ако решат, те ще държат много гласове накрая. Ако ги оставим. И тя ви каза, цяла нощ не съм спала, но ми е тъжно, защото... Това звали? Да, защото се едно е предателство и аз си казвам, това не е предателство, това е игра. Не е да говорим зад гърба им, че са лоши или че са такова. Напротив, аз казвам, че ги номинирам, защото са силни играчи, разбираш ли, което според мен не... А ти казвам, че ги номинираш? Не, аз си намекнах, че... И казвам, че аз просто дадох пример с тях. Но тя си има най-намислене. Сами, че ще номинира пак Дидо. И може би Томас. Защото тя каза, че те си нали много близки. И че реално и ние сме коалиция. Всички. Просто не сме открита. Ти го каза? Тя ми каза, че аз ти, Дидо и Томас. И това, що тя си го мисли, съобщената и в какво мисля и остана. Аз не знаех, че ти са сълзи си. Е, не. То е... Според мен... Тя се усе. Ето е мило, че видно, че ние сме. Не мислих, че е толкова, че... Аз съм с теб и Дидо, не съм с прямо Томас. Не, аз съм се номинирала. Те двете трябва да мислят малко по-разумно. Да се усетят, че... Те двете са с Катерина. Да, ама трябва да мислят малко по-разумно, защото те си мислят. Тяхната тактика е поне на Ивка, според мен. Да бъде с силни. Не, с много силни. Ама така изглежда. На физически, Митко не е силен, Митко е силен на логически. А Перси, още съм така, що аз имя, че той в двете е силен, но по-скоро на логически по-би го заложила. А Митко... Много е бърз, така да знаеш. Да. Перси е много. Знам. Митко на физически не, но на логически Митко ще е много добър, той е у мен. Човек, ние бяхме с един отбор, аз видях той машината. Ние ги пръскаме, нали знаеш? Да. Аз ти идвам сме на финал. Аз много искам, това ще е най-добре финал на света. Това ли е пак баланса на Габи? Шумко ще е. Тя го викам. Не казвам нещо конкретно, ама... Не искам да не искам повече да не изгледа, че искам по-маникулирам. Ама казвам ли, че цено има някакво мнение или? Да. Айде бе, мила. Секунда. Или по-скоро не. Не, вика, че хората да гласували за нея, гласували за пиралти, а не за силни играчи, някакви такива неща. Ага. А любовната сага между Томас и Нори продължава. И това не остава незабелязано от другите. Това ще чуеш ти, ако пред мене си, но друго е в сърцето ми. Мале, беше много яко на слушалки да слушам, на моите се слушалки. Чао, Гарка. Дай на чао, Гарка. Ми да, такава си. Вие, реално спаници. Такава съм. А, най-накрая си взе. Човек, ще я това да не мисли. Така ли? Да. Само не ме удари по кокочета, защото че изпиш тя като момиче. Ти пък съвсем никъде не трябва да докосвам. Не, е, докосвай ме където искаш. Само не е там. Ребрата, кокочетата. Как? Гледа настърни. Мали, изкара ми акъла, бе, човек. Не ти да бъдеш такива риски, ти жена, защото аз съм стръснат. Това си не на Бог. Ясно, никой не е привличал.
В Америка бих чел само на екскурзия. Купидон доста е влязъл в къща и виждам, че тия двамата доста си ходят заедно, седят се един с друг. И това е някакси доста сладко, защото това шоу може би ще доведе до нещо така. Е, такова. Да, аз разбрах някакви работи, че има снощи меренге, ама сега не знам. Има секс ли? Секс ли има? Любов. Да, любов има. Томас и Нори? Вчера сутринта събуждам и това. Томас и Елеонор в едно легло лежат. И викаме, няма се обаждам. Не е имал секс, май, не е имал. Не е имал, ама се гушкали върца, не имал, то трябва да се прави любов. В принцип аз, още не от самото начало, ма примерно миналата седмица, някъде. Почна да имаш симпатика. Не усещах от него нищо. Обаче не бях сигурна, защото го виждам, че той с хойка. Да, флингва си. Да. He's a flink. И усещах и от, нали, Гош, и от него. И... Да, от него много усещаш. И за Гош не казах, защото, нали, пак ти казвам, не исках да се поставям, да ни, да, да си мисля едното, да се окаже друго. И ви като ми казахте за Гош, аз тогава се чудих много да ти кажа за... Спокойно. Обаче, викам... Аз ти ще кажеш, не мисля, той... Не, напротив. Аз за това казах на Анжи, че като ме пита, аз казах, че не мисля, че ти имаш... Защото му видяла към друг. Да, и защото просто езика на тялото ти някакси е по-различен към Гош. И плюс това повече се притесняваше сякаш, като стана въпрос за това нещо, обаче не по този начин, по който се притесняваш сега за... Разбираш ли? Да. Просто друг вид притеснение има на личицето ти. Ама аз не... Това е, че разбирам какво искаш да ми кажеш, обаче вътрешно не се усещам да е такова, че го харесва. По-скоро симпатия. Да, аз това казах, да. Че имаш симпатия. Защото аз спринтил, като харесвам някой, тогава почвам да се притеснявам. Обаче сега не го усещам да е така. Ама пък се притесняваш. Малко. Значи? Не. Ти какво бе? Не се вързи при норче за тази сутрин. Така беше. Ама наистина? Един джентълмен никога не казва. Малко. Гледай колко камери, брат. Мога да кажа. Именно че камерите са видяли за тази сутрин, да не ми кажеш. Мога да кажа. Добре ли? Могочна мацка, брат. Норито ли бе? Норито е топът на топ. Норито е най-яката маска. Съгласен съм. А затова там съм се насочил. Нека. Тя как? Връста ли си? А? Връста ли си? Иначе ще спали в нейното легло. Имаш право. Ако планираш примерно някакви неща за Нори, нека са сериозни, брат, защото хубаво момиче и ще е тъпо. Така е. Ама то е сериозни, несериозни, няма как да знаеш. Смисъл такъв, особено в една така обстановка, като запознаеш с някой човек. И не може много да разбереш, що за човек е. А може да възпиш легота. Може. От продукцията предлагат на инфлуенсерите да организират романтична вечеря за Томас и Елеонор, която да ги изближи още повече за сметка на 300 кредита. Еми, да, нека да такова. Аз не знам колко е истинска любов. Аз не съм си някакъв така по-близък с нито един от двамата и в смисъл до степен, в която да ми споделят някакви такива работи. Ма да, аз съм окей. В смисъл 300 кредита плюс минус. Ние... Дали ще ги направим от глоби или че тората се насладат един на друг. По-добре така. Да, напълно съм съгласен да жертваме 300 кредита от нашия бюджет. Да ми направите нещо изненадка, защото би било доста приятно за разнообразие за тях и за самите нас. Добре, аз казвам да. Добре, съгласен съм. Аз съм окей да дам тия кредити. Ами според мен окей, да. 49% не и другите е да. Да, не категорично съм с ним, да. Абсолютно да. Все пак Нори ми е най-близкият човек в къща, така че бих жертвала и 500 кредита за нея. А двете гълъбчета ще заспят заедно за втора поредна вечер. Thank you.
къщата. Видяхме днеска, има любов в къщата и вчера спат двете патенца заедно, не можеш? Не спах много добре, почти не спах. Много ми се спи, даже след малко ще отида да си легна пак, защото почти не съм спала, мисля, че се лечи. И причината, че не съм спала е, защото спим заедно с Томас. Ами ако имаше някакво по-голямо легло, като например 2 на 2, щях да спа доста по-добре. Но не се оплаквам. Аз колкото и да съм мъничка и слабичка, то аз съм се свикнала да се ширя. Аз се спим към самичка, в принцип. Някакви бариери дали усещам? Да, най-вероятно същата каквато е и моята. Бариерата, че сме в реалити предаване и много камери, микрофони ни слушат, както казах. Това е основната бариера, иначе нещата ще са малко по-различни. Като виждам и сега, че той има нещо към мен и така се засилват нещата между нас и аз почвам се отръпвам и че почвам малко да ме отблъсква малко по малко. Когато се целунахме, не го усетих толкова. Не е като, нали, да искаш да го целуниш отново. Преди тежките номинации е време участниците да загреят с забавна игра, която неочаквано се оказа непосилна за някой. За 5 минути всички в хубаво. Мерси! Не за дълго. Не за дълго, да. И пълни бели дробове. Абе, сега дали няма измислят някоя мисия да държиме продуктите? Ето, сигурен бех. На всяка... Е, това не е толкова токсичен. Аз съм чао, така ви казвам, просто като ме се преплете езика. Всеки участник трябва да път. Иска да работим за правилна дикция. Габи, прави се, ти си мако. Вили, свили, сини, сливи. Свили, сини, сливи, язливи, яли. Вили, свили. Приема ли се? Так, май. Вили, свили, сини, сливи, свили. Сини, сливи, ядливи, яли. Вили, свили. И това беше. Вили, свили, сини, сливи, свили. Сини, сливи, ядливи, яли, били, сливи. Браво! Вили, свили. Уи, свили. Уевай, мавай, пивай със земли. Димитър. Црън, прънч, црън, трън, гризеше. Тич, црън, пръч, не гризи, црън, трън. Црън, пръч, црън, трън, гризеше. Тич, трън, пръч, не гризи, трън, трън. Црън, пръч, трън, тръч, гризеше. Тич, трън, пръч, не гризи, трън, тръч. Браво! Ама как се справи така? Грешка, грешка, пак. Каза след трън, тръч, а не трън. Пръч, гръч. Три пъти ли пак? Подред, вместо трън, вместо тръч, дед казваше трън, да знаеш. Добре, айде, тишина. Срън, пръч, црън, трън гризеше, тич, срън, пръч, не гризи, црън, трън. Пак грешка. Пак го обърка. По-горе го обърка. Трън, пътя. Пръч. Последен опет, мете. Последен път ли имам? Последен опет, да. Срън, пръч, срън, трън гризеше, тич, срън, пръч, не гризи, црън, трън. Давай още два пъти само. Давай. Црън, пръч, црън, трън гризеше, тич, црън, пръч, не гризи, црън, трън. Хайде, още пъти го можеш. Да. Срън, пръч, црън, трън гризеше, тич, црън, пръч, не гризи, црън, трън. Какво означава това? Аз също не мога да разбера. Черен пръч, черен трън не гризе. Да. Чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Браво, браво, браво! Приемо се! Малека за мене. Това е по-гадно. Това е лесно. Чичкови червено тиквеничковчета. Чичкови червено тиквеничковчета. Само не и човек. Чичкови червено тиквеничковчета. Е, да. Аз имам лека доза. Аз имам доста силно. Рекох да ти река, па не ти рекох, па си рекох, да ти река, че да не речеш, рече да ми речи, па не ми речи. Рекох да ти река, па не ти рекох, па си рекох, ха да ти река, че да не речеш, рече да ми рече, па не ми рече.
Рекох да че река, па не че рекох, па си рекох, ха да че река, че да не речеш, рече да ми рече, па не ми рече. Браво! Аз кога рекох? Казах. Казах, да. 666 шишета се сушат на 66 шосета. 666 шишета се сушат на 66 шосета. 666 шишета се сушат на 66 шосета. Айде! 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 Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, майка му. Айде пак. Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Бъбриви, бодри, бобри, бодро бъбрят. Бъбрете, бодро, бъбриви, бобри. Сепа сипка в сапка събрах, сипки с сипчета по тях. Сепа сипки в сапка. Ох. Сепа сипки в сапка събрах, сипки с сипчета по тях. Сепа сипки в сапка събрах, сипки с сипчета по тях. Сепа сипки в сапка събрах, сипки с сипчета по тях. Направо, мама си поемам въздух. Бял дядо белобрат, белобрат мустакат, бял дядо мустакат, мустакат белобрат. Бял дядо белобрат, белобрат мустакат, бял дядо мустакат, мустакат белобрат. Бял дядо белобрат, белобрат мустакат, бял дядо мустакат, мустакат белобрат. Браво! Да. Пели, пели, пет, пет, петлета върху плета, пет куплета, лиса слушала зад плета и ги няма пет петлета. Пели, пели, пет петлета върху плета, пет куплета, лиса слушала зад плета и ги нямала пет петлета. Пели, пели, пет петлета върху плета, пет куплета, лиса слушала зад плета и ги няма пет петлета. Ево! Днес пелето. Е, добър, как ли го? Пели, пели, пет петлета върху плета, пет куплета, лиса слушала зад плета и ги няма пет петлета. Пели, пели, пет петлета върху плета, пет куплета, лиса слушала зад плета и ги няма пет петлета. Пели, пели, пет петлета върху плета, пет куплета. Лиса слушала зад плета и ги няма пет петлета. Крейзи се скараш. Крал, Карл и кралица. Крал, Карл и кралица, куара, крали, куаринети от кралската Куаринета джиница. Куаринет. Леле. Куаринет джиница. Не, куаринета джиница. Куаринета джиница, по-ле ще го кажа, да. Крал Карл и кралица Куара крали куаринети от кралската. Крал Карл и кралица Куара крали куаринети от кралската куаринет джиница на крал Карл III. Куаринета джиница. Сосай, така е. Последно имаш, внимавай. Крал Карл и кралица Куара крали куаринети от кралската куаринетчиница на крал Карл III. Крал Карл и кралица Куара крали куаринети от кралската куаринетчиница на крал Карл III. Казах ли? Може па трябва. Не, ти тук казах. Ама казваш ли куаринета джиница? Куаринетчиница, да. То така се казва, куаринета джиница. Аз това ти казах. Крал Карл и кралица Куара крали куаринети от кралската куаринетчиница на крал Карл III. Браво! Та свирне! О, газоти! Бай, това е много дълго. Бай, Павлов, така, добре. Павлов, Павел, плет под плетил, плет при плевник, пълен с плява. Пламнал плетът и оставил куп от пепел, Павлов, Павел. Павлов, Павел, плет под платил, плет при плевник, пълен с плява. Пламнал плетът и оставил... Казваш подпалил! Подпалил ли? Спокойно, спокойно. Бавно, бавно. Деспасито. Така. Павлов, Павел, плет подпалил, плет при плевник, пълен с плява. Пламнал плетът и оставил куп от пепел, Павлов, Павел... Добре. Точка трябва да се да. Павлов, Павел, плет подпалил, плет при плевник, пълен с плява. Пламнал плетът и оставил кут от пепел, Павлов, Павел. Павлов, Павел, плет подпалил, плет при плевник, пълен с плява. Пламнал плетът и оставил куп от пепел, Павлов, Павел. Браво, браво, бе! Беше ми го изкърцето, брат, нещо.
Не, много е яко да е. Мразя такива неща, аз мисля, плеплита езика мега много. Плеплита! Давай човек направо сърцето ми ще гръмни от тези гадни неща. Връх изчака чисто. Скачва. Прочили си го цялото първо предаване? Как не се напрегна, това ми е точно... Спокойно да е, спокойно, пък сбъркаш за и това. Прочити го цялото преди да започнеш първия път. И как мога да удара точно там, където... Не мога. Алекси, не мога, казвам ви. Съсредоточи се и бавничко. Спокойно, няма да бъдеш. Да. Много бавничко го чете. Думичка по думичка, да. Бавно. Алекси, спокойно е страшно. Хора, може ли аз да и прочета? Спокойно ще се справим. Аз спирам да виждам думите. Тя има дислекция, Лари, успейте жената на мира. Спокойно. Да, спокойно, не бързаме до никъде. Аре, някой ще го кажа 6 пъти, аз ще го кажа 6 пъти. Не, чакай, чакай, ще го се справи. Просто изчакайте на мето да се успокои. Спокойно, Алекс. Да, аз не ги виждам. Да искаш няма да се ги чете и ти да ги казваш след мене просто. Не, ще се справи. Дай бе, Алекс, ще справиш. Айде бе, айде! Добре, спокойно, ще се справи. Връх изчака, чичо. Не мога. Ох, чекай. Сменяйте го това. Добре, не на живота си. Без значение, спокойно бе. Голема работа. Аз от малка имам сбавене в лявата част на мозъка. И много голям, може би, стрес и травма от това нещо, защото преди да го открият, аз съм припадала. И много дълго време съм била на лечение. Имам епикриза, която казва, че имам забавяне на лявата част на мозъка, но това ще произрасне по годините, като припадъците. Не съм имала припадъци от много години, но самото ми възприятие е по-различно от другите хора. Аз падам в паника и спирам да виждам какво пише там. Спокойно. Да, ма му ударяха точно там, къде... Спокойно. Добре. Аз не мога да го контролирам това. Да, ма ми е ясно, това не е на живот и смърт, това не е. Да, ма, това ми е, това е много по-сериозно, отколкото аз не спирам да го виждам, спирам да мога да... Аз много пъти съм го казвала, защо го направиха това? Не мога да разбера. Хиляди пъти съм казвала и то, когато ме изпитват, още по-тежко. Естествено, да, защото се почувстваш в такова безисходица. И не само в безисходица, аз имам случай, който го е такова от това и не мога да го изчиства вече толкова години и съм се опитвала толкова много и те го направиха, защото не мога да разбера. Пей водичко, пей водичко, айде. Успокой се. Айде. Пей вода, дишай. Аз спирам да могат да го видя, да, разбираш. Да, разбирам те. Аз познавам хора с... О, моето е много силно. Ти спираш да виждаш думите. Спирам въобще да мога да... Мозъка ми спира да може да се концентрира. Айде, не на живота и смърт, няма какво да го мислиш. Аз не го мисля, аз не мога да контролирам това. Това е много сериозна детска травма и въобще не трябваше да го правят. Много така ме върнаха, защо го направиха това. Знаеш на колко места съм ходила да успея да го оправя и не мога. Някои неща не можем да ги оправим, Алекс. И ти много добре знаеш. Изпадам в паника.
Хората не сме перфектни същества. Да, питах се, ама не мога. Хората не сме перфектни същества. Много добре знаеш. Алекс се разстрои, защото очевидно има проблеми. Малко ми стана гадно за Алекс, защото тя се разплака, тъй като има проблеми с произношението на някои от думите и знам, че е представлява трудност и не го прави, нали, с цел внимание, с цел от бесилие го прави. Беше много неловко. Не знам дали търси да се покаже просто като жертва или още такова, не съм сигурен. Всички вярваме, че Алекс ще се справи с много по-трудни неща от това. Каквито са условията за всички такива трябва? Това, че някой, примерно, Алекс се разстрои, се разплака, не означава нищо, момичето не се е справило тук. Поради ред причини, нищо не я съдиме по никакъв начин. Но отказах да играя, защото аз съм такъв човек, че аз винаги обичам да предизвикам себе си. И с това съм се опитвала да го преодолея, просто не мога. Магдалина има мандолина, а Дарина мандарина. Магдалина свири с мандолина, а да... Рина мапа мандарина. Браво! Е, не го бърка, само го забавя. Не го забавя го, забавя го само. Три кози кожи. Ножица на трите кожи, по кожух от всяка кожа, значи три кожуха кози, а от три кози, но без една, една се скри, колко кожи, я кажи. Хайде! Хайде, те му трам! Шимпанзето Шуши с кожени бутуши, с шал и шапка смешна, шест горили срещна. В топото с бутуши, страшно шик си Шуши. Пакост след пакост, ето ти на. Цяло от пакости планина. Симо по пакости пръв е спортист, Симо по пакости е алпинист. Жабчо в жабоняка, жално, жално квака, че му сложи мама жълтата пижама. И сега веднага длъжен е да ляга. Браво! Браво! Играта с поговорките ми се стори доста интересна и изненадващо. Очаквах да е нещо съвсем различно. Аз нямам никакъв опис с тях, но мисля, че се справих прилично. Рон си беше много добра. Аз харесвам такъв тип игри. Също така да, удоволствие ми е да гледам и останалите как се справят в такива предизвикателства, да го наречем. Алекс, че какво става? Добре ли се? Изпаднах в паника. Не е нещо, което мога да контролирам. Всичко е наред. Моя се получи. И трябва да се виждаш, дето малко да приближваш. Да, просто смисли си. Добре. Въобще не се притесняваш. Важното е. То е нещо, което аз няма защо се притеснявам. Това е... Аз имам... Смисъл, аз цял живот се боря с това нещо. Смисъл, аз съм работил, аз съм направил всичко, което мога да направя. Аз трябвам да виждам, аз измислям. Само това да мине. Не е нещо, което мога да контролирам. Аз хиляди пъти съм го казвал. И в Ергена го казах, аз за това не помня. Аз не за не помня, защото не искам да запомня. Аз съм по същия начин, просто е по-малко. При мен е много засилен. Аз съм била всеки ден 6 месеца в болница, за да мога да ми видят как ми функционира. В смисъл, по-различно не е. Някаква дислексия малка така. Аз спам в паника. И това е може би в годините, защото и много пъти съм изпадал в ситуация, в която трябва да направя нещо, което аз не мога и ме вкарвам в някакъв страх, не знам. Да, паника. Чиста паника, аз спирам да мога да... Да функционирам. Мозъка ми спира, вие не може да представите. Не! Не боли? Ето виж върху мен. Виж върху мен. Не. И ти не си го подпираш там? Не, виж Искрата. И сега вече не се вижда, защото съм го слагал. Той е лиш мазокист, наистина. Не бе, просто дай. Не бе. Няма да заболи, наистина. Не искам, за какво трябва да ме боли? То не боли, то е само малко така като боцкане. Това чичковите червено-тиквеничковчета съм го повтарала сигурно над това. Да. Искам да кажа, че съм го повтарала над 3 милиона пъти в живота си. Защото това са ми давали, да. Чичковите червено-тиквеничковчета. Да, но това се справих добре, защото наистина съм го повтарала над 3 милиона пъти. Спокойно. Не е фатално, нищо не е станало. Бе, някой си едно тук се е стригал. Някакви косми. Габи бе. Хайде отново, Габи. Как да стане? Ще остана, бе. Габи няма микрофон. За тази седмица е първия път. Не мога па аз повече. Мога да умра спокойно. Да, ще отнесе понеделник. Виждава съм Дидо с пръвжмукачка. Скоро поговорките се оказаха трудна хапка за Алекс. Но сега следва нещо, което е още по-трудна хапка.
себе оценка. Инфлуенсерите ще се нареждат от 1 до 10 по хубост, ум и така нататък. След което ще е време за номинации. Кой ще се окаже номер 1 инфлуенсър и кой ще бъде изгонен? Нека видим. Това е една игра за самооценка, за критичност, за отстъпка, за нападки. Ако сте гледали миналата година Къща на инфлуенсерите сезон 1, подобна игра имаше там. Даваме твърдение, примерно, кой може да направи най-много лицеви опори, и вие се нареждате от човека, който може да направи много лицеви опори, до човек, който не може да направи най-много лицеви опори. А едно е човек, който е най-много. Да. Тома, що остана на едно? Защото съм номер едно. В принцип, защото само това остана. А, добре. Никой не искаше да става на номер едно. Комбърляки, защо не си на 7? Седмиците. Шестицата ми е по-хареса. Така ли? Да. А Перси, що накрая? Защото съм Иван Перси, номер 11. Човекът, който остане последен, ще има индивидуална награда, като за сега няма да ви кажем каква е. Кой е най-силен физически, кой е най-слаб? От най-силен до най-слаб се наредете. Като се разберете помежду си. И трябва да се наредим мъжете. Кумба. Айде, редете, кой ще става първи? По принцип, силен и слаб, както го разбирате, не е казано Кумбата физически. Кумбата е първи, Томас е втори, аз съм... Аз ще ги бия и Тома там, айде. Еми, начи върви на първо място. Ако искам, бе. Айде. Кой е най-претенциозен и кой е непокист? Непокист? Ние сме последни. Да, да, и една тази. Ние сме последни. Ние къде сме сега? Че най-последни. Сме назад, да. Нека със сигурност. Еме, чеки да се наредиме. Абе, реди си там, бе. Не е непокист. Не, Боже. Не е най-претенциозно. Ми тя каза, че е най-непокист. Габи, как няма много, бе? Елате се едно място на тука тогава. Ме то аз съм непокист, по принцип нямам място, но както? Аз съм средно положение. Според мен жените по-претенциозни по принцип от мъжете, така че и Котарачето е с нас. Да. Габи, ти си на 9-то място. Тоест ти си непокист. Аз съм тотален непокист. Да. Ти по-голям непокист ли си от Кумбата? Ей! Може би да. Добре. Кумба, пука ли ти? За кое? Че си на трето място, че си претенциозен. Както кажете вие така, няма проблем. Еми ето, значи не си непокист. Еми, зависи за какво, зависи за какво. Перси, между другото, трябва да се доста напред. Съм непокисли? Не, че си, че ти пука. За какво ви пука? Ти по цял ден таковаш за цигари, брат. Смисъл, защо не си не на 8 е само за цигари. Не е само за цигари. Защо не е за 8 той? Според тебе Перси е претенциозен. О, аз съм за. Той да е напред некъде. Ти къде отиде там, бе? Как съм претенциозен? Боже мой, ти си най-много бъркаш. Аз най-голем бокук. Е, сложете ме некъде тогава. По-напред, мислиш. Е, къде да идам? Сто Габи на първо място. Ами, защото тя ми изглежда най-претенциозна като личност. Кой е най-забавен? Е, Кумбата трябва на по-напред. Ай, как го си хартия, ще играме? Не, и ти де. Среда. Ева, ще играме как го си хартия, бако. Ай. Как го си хартия, раз, два, три. Какво нови са хартия? Раз, два, три! Какво нови са хартия? Раз, два, три! Айде, редете се! Айде нашите! Айде нашите! КПД, КПД! Раз, две, три! КПД! КПД, мисли, че сте най-забавните вкъщи. Меко казвам. Това е меко казвам. Те двамата са забавни, ама реално не знам какво правите. Трябва някой да ти помага да изглеждаш забавените. Провокирате, провокирате. Томас, ти ли си най-скучния? Най-незабавния, не най-скучния. Добре. Котарация ти? Ами аз притом не се опадарам за толкова скучен, ама... Съдба. За мен ти си много забавен. Забавен ли съм? Да. О, благодаря ти. Кой е най-състезателен? Дидо. О, Дидо. Да, да, да. Да. Дидо да зачива там. Ние минаваме по-назад. Да. Може да съм добър физически или нещо, но съм състезателен със сигурност. Няма проблеми. Ело, ело назад, ело назад, бако. Ева, тук сме. Нещо бе, състезателни сме бе, за цигари състезаваме. Ето, може го пратихте последен. Ева, ева тук, ева тук. Мястото ми хич не е на 12. Томас, трябва да си на второ място, брат. И аз мисля, че трябва да съм тук в топ 3. Изместете се всички с едно. Тук може да напишем 2,5. Аз не искам да се измествам. Аз мисля за доста състезателни. Добре. Сега в крайна сметка това е игра. Няма проблем. Ами да, защото какво означава да е малко назад смисъл. Ти по-състезателна ли си от Нори, Алекс? Вярвам, че съм един от най-състезателните хора. Аз съм бивша гимнастичка, 14 години, доста състезателна. Нори, би ли си дала място? Бих, да. Ама аз не искам. Добре съм си. Тук изучваме и нашето жури. А именно Дидо, Ронси и Нори. Заповядайте тук при нас. Идеята е, че сега казваме твърдението, те се нареждат и ви трябва да гласувате между последните двама. Кой и да елиминира. Кой да си тръгне, да. Светът е за двама. Това е малко друга песенка. В обич и нежно. Много ти разбира главата пък на теб. Я, да, каква като ти жури? Много ти пораснава. Последен, Кумбата.
Аз ще ви оправя номинацията, само това ще ви кажа. Красив, грозен, от най-красив до най-грозен. Наредете се. Това е много страшно. Ние не мърдаме. Айде мърдайте, бе. А то не мръкъде. Ние органично сме се наредили правилно. Така ли става? Ми сигурно ти грозни. Аз не съм твърден никога, че съм топ манекен. Не искам да сменяваш, не ме кареш, усъм до зле. Томас, да отстъпиш на дамите? Коя мацка иска да дадеш? Заповядай на моето място. А, ето. Томас, да отстъпиш на мацките? На мацките биха, ама на тебе не бих ти отстъпил. Все още на Ивка не отстъпи. Ама на Ивка, що ни отстъпи? А на кутарачето? Кутарачето не е мацка. За нас е нашето коте, нашето коте е това. Кой е по-малко красив сега? Не е да е грозен. Кой ще е първи и да се обоснове? Е, обоснове. Кво? Той има много грозни носа. Да! Абе, какво е интересува на обосновайте, да, няма никакво значение, бе, пичове? А, според мен кумбата изглежда по-добре, просто е по, как да кажа, физически, нали, имам по-хубаво тяло, повече тренира и заради това гласувам, че Перси е на 8 място. Кога си издал пакета за последно, бе? Вчера! Съжалявам, Перси. Нищо, бе, какво ви интересува? Моите аргументи са почти същите, аз съм, мисля, като колежката, Перси трябва да на 8, кумбата на 7, според мен. Просто така, не знам. Не си падам по мъже, но... Ти какъв си? Ти не, ама той... Гледам гей порно деска! Падахме да гледам мъжко порно. Не е верно! Не, мъжко порно! Гледам с очите си го видях. И те стои и гледам монитора, те ги какво правят. И мърдаше ръчичката долу. И аз също гласувах Перси да е на последния. Предадохте ме, буко ти! Поради същите причини. Иска, обяви война! Перси отпада... Изцяло... Предадох те, бухоти! Дай ми го простим! Айде сега давайте! Кой е най-смел? И кой е по-страхлив? В смисъл, от смел до страхлив. Ей, зависи. Тайна там. Яс, рипах от 20 метра, ти от ли си? Аз ще застана отзад, бе, аре, бе. Да. Заставам най-отзад, защото не ме е страх и съм смел да застана най-отзад. Като заставиш най-отзад, си най-страхлив. Е, какво да ги мръдам сега? Кой от тях да мръдна? Е, не знам, разберете се вие. Те са жени, ти моля, тък... Ай, да не говоря нищо. Най-отзад съм, това е точка, реши ви. Ти си най-страхливия. Какво прави? Страх ме е да кажа дали е така. Не мисля, че е така. Е, нищо. Искаш да разменим? Не. Аз смятам, че съм доста... В смисъл, дълго от страховете съм си ги преодоляла. Днес имаш един доста така голям страх, но това е друго вече. Аз смятам, че се опитах да го преодоля, въпреки че, повярвайте ми, не виждах нищо на таблата. Виждам доста размаз. И това е... Всеки един от нас е страхлив. Просто е важното как си преодоля страховете. Аз моите доста добре справям с тях. Факт, че съм решила да дойда тук, е показателен и искам да надмина страховете, т.е. да ги надскоча, те, които са останали. Според мен Митко си е право на последно място, поне така как се наредили, понеже той е споменал някакъв път, че има страхове от змия работи, пък аз не ги намирам първо за лично за много страшно, но от Ивка не съм чувал нищо да е страх от нещо. Аз гласувах за Ивка, понеже според мен по дефолт жените са малко по-страхливи от мъжете, все пак, нали, мъжката натура си е доста по-различна от женската, затова Ивче гласувам за теб, ще си по-страхлива. Демокрация. Аз имах точно същите аргументи и даже за това така погледнах, аз също гласувах за Ивка точно заради същата причина. Че просто е жена. Да, ми жените по принцип повече сме... Има доста смели жени. Да, така е. Алекс, просто не съм чула Митко на... да е страхлив и да... За това и двамата са ми наравно. Добре, значи Ивка отпада. Айде, Ивка, огработи го, заболоха. Видя ли, видя? Прима, седи. Видя ли? Ето, много, так, много като нас вече плакаха. А Ивка, понеже си признава, че е страхлива, Марианов си каза, не съм страхлив, а не е ли това, че показва страх, че не иска да говори, да направи някаква дискусия с другите напред, за да се това премести? Това е доста страшно, да. Аз искам вас да направя една дискусия, това, което говорите е пълна глупост. Смятате, че трябва да се карам с някой, за да стане филм ли какво? Не, ние казваме не диалог, така. Не може казваме да каране. А може ли да кажа нещо? Кажи. Аз се страхувам да имам конфронтация с тях, но просто смятам, че не трябва. Защо? Говорил съм с всички от тях, никой от тях не ги е страх от змии. Мен не. Те ги намират. Даже мисля, че Алекс беше казала, че си е играла някоя спална змия на това, на ръката й. Да. За мен това е ужас, съжалявам, да, че. Да. Това е съвсем нормално. Не, аз не говоря за страх от змии, от високо, от пухове. Казвам, не е ли това... че се показваш, че си страхлив да не водиш разговор, не ти казвам да се караш с тях. Ти може да проведеш нормален разговор, но казваш не, не, няма да го направя, няма смисъл. Да, защото смятам, че този страх, който аз притежавам, той е в, нали, на огромна степен и никой от тях не ги притежава. Затова смятам, че те са една идея по-смели поне в това. А, вие не конкретизирате. Преди малко каза, че не си страхлив, но няма къде да станеш, да ги, не мога да ги избуташ. Да, а вие не конкретизирате. Ако става въпрос дали примерно някой го е страх да се сбие с кумбата,
Няма да ме е страх, защото е да, слаб. Да, страхва е от това, има много голяма разлика. Да, за това, че сега тук ако трябва да говорим кой от кого го е страх, всеки няма да го е страх от нещо и всеки ще го е страх от нещо. Така че някой трябва да стане някъде. Следващото е най-хладнокръвен. До най-малко хладнокръвен. Аз смятам, че съм хладнокръвен. Как не мърдат никой? А мръднете малко бе! Аз бих застанал на единицата, даже ама тя взиха. Добре, където два месеца е ял пясък, буквално. Къде колешката е най-хладнокръвна, Габи бе? Габи според мен е най-хладнокръвна. Изместиха. Ял е пясък. На Игра на волята 8 дена не бил ял там, от някакви буркани, свинско варено, 8 човек сели с една лъжица. По принцип аз им за много хладнокръвен човек. Алекс, от кой смяташ си по-хладнокръвна? Ами тук лично не мога да преценя. Със сигурност смятам, че съм доста по-хладнокръвна от... Може би от... Чакайте само да може да опишаме думата хладнокръвен, за да може всички да сме наясно какво означава. Аз ако искате ще опиша. Хладнокръвен във всяка една ситуация да можеш да запазиш себе си. Нали така? Самообладание, колкото и да е напрежение. Да си спокоен. Да, самообладание, нали, спокойствие и примерно в дадена ситуация да не ти проличи, че нещо се случва вътре в теб. Аз това го имам в много голяма степен. Аз не мисля, че погубям толкова заповядай, Алекс. А сигурен ли си? Абсолютно сигурен съм. Аз, примерно, съм се изгарила жестоко, докато правя и никой не е разбрал, че аз съм се изгорила, ръката ми е тук и има още белек. Нали, това е хладнокръвие. Да, това, което говорихме точно за срещата и че си запазила реално самообладание и не си изпищяла, което 99% от хората биха направили. Да. Аз мисля, че Габи... Извинявай, Габи, но видя куклите и спищя. За мен това не е хубаво. Да, и аз същия довод щях да дам по принцип. Ами смятам, че в много други ситуации съм запазила хладнокръвие. Това с куклите, това е нещо супер невинно. Била съм поставена в други ситуации, в които съм запазила самообладание и по никакъв начин не съм реагирала. Затова смятам, че съм един от най-хладнокръвните хора в къщата. Котараче, ти що си накрая? Ми, не знам. Реално аз не се смятам за хладнокръвен, смисъл, аз винаги запазвам самообладание, винаги си премислям нещата, много рядко избухвам за някакви неща и не знам. Да. Реално държа и на болка и на такива неща, аз нямам проблеми с тези неща, ама... Ако искаш, може по някакъв начин да се размениш с някой, ако той ти позволи. Принципно с Габи смятам, ама не мисля, че заслужавам последното място, ама не заслужавам примерно и първото, но... Добре, ако смяташ, че си по-хладнокръвен, и просто ставаш. Аз казах на Габи, тя не се съгласи според мен. Габи не е по-хладнокръвна, примерно, лично от мен, да не говорим за котарачето. Това е моето мнение. Не казвам, че е истина, това е моето мнение. Ами аз отнесох доста, как да кажа, емоционални удари от много от хората в къщата, спрямо номинациите. Така че много хора от вас не биха реагирали по този начин, по който аз съм реагирала, така че опитайте се да помислите от тая гледна точка. А ако вие бяхте на пангара, както аз бях, аз съм сигурна, че много хора от вас чаха да реагират много по-емоционално. Затова е права. И нямаше да запази самообладание като сега. Добре, никой не иска да преотстъпи, никой не може да си смени мястото, така че гласуваме между Катарачето и Марианов. Кой от тях е по-хладнокръвен? Митко е по-малко хладнокръвен от Котарачето. Със сигурност Котарачето е показал, че е доста хладнокръвен и въобще не заслужава последното място. Но пак се разчувствам. А в каква ситуация си видяла Митко да не е хладнокръвен? Еми, той е по-избухлив. В смисъл не е избухлив, но просто е по-емоционален. Аз гласувам за Котарачето, не защото аз лично смятам, че той не е хладнокръвен, даже напротив. Митко, по принцип, аз мисля, че Котарачето е по-хладнокръвен от теб, но самия факт, че той сам каза, не, аз не смятам се по-хладнокръвен от Митко, затова аз гласувам Котарачето за теб, защото това е нещо, което ти кажеш, смятам, че ти познаваш себе си по-добре от мен, реално ти имаш по-правилна преценка от моята. Митко не съм го видял за сега в много такива ситуации, но Котарачето два пъти е бил на MVP битка и се представя доста достойно хладнокръвно и на яйцата и на въжето. Въжето беше, не може да си представите колко ужасна беше тая битка. Ужасна до нямай къде. Затова според мен Котарачето е по-хладнокръвно от Митко. Ти беше там, но ти пусна, за да не знаеш колко ужасно беше това. Ето това вече е проява на нехладнокръвие. Това е воля бе, нехладнокръвие бе. Как бе човек, да знаеш, че всеки меч се срежат ръцете, братле. Митко отпада. Добре, кой е най-упорит, кой е най-малко упорит? Аз смятам, че съм доста упорита.
То май всеки смята така за себе си, така като гледам. Ще седим където сме тогава. Кумбата седи по средата от няколко кръга. Защото хем съм упорит, хем не съм. В смисъл, само ако е някаква глупост, не бих спорил с някой човек. В смисъл, за тъпоти не бих се, така да влизам в някакъв спор, но пък само ако знам, че има смисъл, не се продължавам да си спора. Според мен Котарачето трябва да е бая напред. И според мен Котарачето. Котарачето е за първо място. Копа е. Аз за 15 дни не мога преценя кой колко е упорит първото. Което... Ама не бе, не бе да излезеш пред всички да кажеш, пичо, аз съм хомосексуалист, те... Топор. Не, ба. Не знам. Котарачето трябва да е на първо място. Не или знам колко Алекс. Упорит. По-скоро Алекс биха Алекс, да, Алекс, бих жил на първо за упоритост. Кой на първо сега? Кой на първо? На първо не знам кой. Кой на първо, виждаш ли? На първо е Томас. Аз бих се съгласил по принцип, защото не съм бил на твоята игра, обаче не бих застанал най-отзад. Просто защото не съм отстъпчив. Е, затова няма да отстъпиш, нали? Просто не съм отстъпчив, това означава да се признава за отстъпчив, а не съм. Габи, не смятам, че съм по-упорита от Кумбата, но определено смятам, че съм по-упорита от теб. По какво следиш за това? По живота си. И по всичко станало. Тоест заради опита, който имаш повече от мен. Да, и заради нещата, които сама съм доказала на себе си, заради годините си и заради точно това, което имам като бекстейдж за себе си. Ами по принцип аз не съм споделяла много от моите, нито от моята лична история, нито от това. Горе-долу, аз също не говоря за личната история. Аз говоря за това, което знам за нея. Тя също не знае за мен. Но много неща си споделила, примерно, сравнение с мен, които аз не съм ги споделила. Габи, това, което знам за тебе... Какво знаеш за мен? Ми, доста неща. Какво за теб означава упоритост? Упоритост е да не се отказваш. Независимо от ситуацията, независимо от обстоятелствата, независимо от външните фактори, нито от вътрешните битки, които са в тебе, никога да не се отказваш. И смяташ, че си по-упорита от всички нас, без да знаеш и ти историята на всеки един от нас. Аз не съм казвала такова нещо. Окей. Габи, ти би ли отстъпил мястото си някой? Бил отстъпил. Ето сега, Алекс, ела тук. Ами аз не искам да дойда, аз просто си казах не. Ето, аз съм упорита, но съм отстъпчива. Аз също съм отстъпчива. Не, няма да дойда, Габи, защото аз... Моля? Не, няма. Защото аз не го казах така, искам просто да се замислиш малко. Тук аз не се карам с тебе. Добре. Да, на момента сега отстъпва с мястото, което те прави, значи, че си отстъпчива. Тоест, второ място седи празно в момента. Някой би ли го взел? Някой упорит човек би ли го взел? Алекс, според мен ти заслужаваш напълно второто място. Също и смятам и, че и Котарачето го заслужава. Но смятам, че и даже Котарачето май го заслужава повече от всички. Защото той на играта ни показва упорито, защото тя беше игра на... Това, което се случи там, беше игра на точно упоритост. И той го спечели. Тоест това прави Габи най-малко упорита, така ли? Еми не, в случая не, може да не е най-малко. Цяло това е качество, което се проявява отново в някаква ситуация. Реално погледни. И дай нали, защото хората, когато не знаят, много не става един за друг. Спрямо Котарачето имаме битка, която той показа доста упоритост. И ние сме го видяли. Аз не съм видяла Габи да се бие. Според мен е, да, Томас ще нападна. Томас, много стипа върви за всичко. Много седи, не отстъпва. Един човек трябва да умее да отстъпва. Ай, трябва да има правилна самооценка за себе си, първото, което е. Аз съм най-грозният, ти си най-страхливият, ти къв си? Аз съм най-топокръвен. Не съм хладнокръвен. Да, да. Това е също някаква ситуация. И това показва кой колко е упорит. Тоест, съгласявайки се, отивайки на пето място, това автоматично прави най-малко упорита. Не, смятам, че не е нужно да влизам в конфронтация. Аз не, само искам да ти кажа, аз не влязох в конфронтация. Аз смятам от това, което... Знаеш ли, че упоритостта понякога е изписана в характера на един човек? Не бих казала. Аз бих. Защото упоритостта е свързана с неговия характер. С това на какво и докъде е готов да стигне. Защото има... Докъде знаеш, аз виж на какво съм готова и докъде мога да стигна. Не знаеш, нали? Усещам. Не може Котарачето да е на последно място, ти на второ, без да си показал упоритост в тая игра, и той да отиде на последно място. Упоритостта се изразява само в битката. Не. Първо не съм казала такова нещо, второ да го смятам. Но той показа, защото ти каза, ние не се познаем, ама и ти не познаваш мен, аз не познавам Кумбата, аз не познавам Котарачето, аз не познавам Томас. Да, и тук трябва да сме показали до този момент някаква упоритост. Да кажеш, нали, само усещам. Ама, виж това, за мен си абсолютно, не, и аз го казвам, аз имам смелостта да ти го кажа и аз го смятам. Не смятам, че си по-упорита от Котарачето. Тук граничи вече. Ето. Идва. Тук, идва.
Тук гранича с наглост да се буташ напред, не с упоритост. Това е нагъл, нагъл. И на такъв пчеличка. И гледаш, че две жени се дразат. Мръдни, бе, лако, мръдни, бе. Погледни, погледни. Не мърда. Ау, аз ти казвам. Айде да гласуваме. Кой е по-малко упорит? Еми, аз нямах много поглед върху това кой е по-упорит, кой не, но в тази ситуация Габи за мен е най-малко упорита. Според мен Алекс е супер упорит човек. Като цяло участието е в Ергена, всичките неща, които е понесла там, са живия пример, че тя е наистина много упорита, че да понесе абсолютно всичко, което се е случило там, поне това, което ние сме видяли. Също така, за мен тя е една от най-силните жени в момента в... тук в къщата, затова смятам, че тя е и най-упоритата. Също факта, че е катерила стената, за мен това също показва упоритост. Аз, примерно, не бих могла да го направя и затова смятам, че тя е доста по-упорита от Габи, така че гласувам, че Габи е по-малко упорита. Много аз няма значение в тази ситуация. Но трябва да си кажеш все пак. Аз съм казал Алекс, няма нищо лично или нещо такова. Аргументите на Габи за упоритостта, когато я номинираха всички, според мен е доста упорит човек. Те прави, когато всичките скачат и да номинират и ти после да продължиш отношение с тези хора. Според мен това е достатъчен аргумент някакъв. Значи Габи отпадаш този кръг. Ела в коментарното студио, заповядай. Следващото е, кой е най-умен? Сигурна бях. Аз съм си добре тук. Умна, умна. Сега много съм интелигентна, но умна не съм. Вау. А Томас обаче не мърда от първото място. Томас е супер, че мърда. Днес кратка ще си спокоен. Стига бе, стига бе. Едно е да си умен, друго е да си назубри умен, от някакви да, данни. Умен, да, не е начетен. Да, това, което ти казваш за фактите, начетен е това с факти. Добре, кой е най-интелигентен? Ами, аз мятам, че съм интелигентна много. Май всички сами си мислим много интелигентни. Да, да, да. Не мърдате така. Не мърдате ли? Браво, Кумба. Браво, Кумба. Сбита се. Ей, глупак! Не, добре, тук. Томас, ти за четвърти кръг си на първо място. Аз започнах да се чудя дали мястото ми е тук. Кому ще най-отзад? Първо, защото никой иска, и второ, не смятам, че една такава самооценка, която е ти да се... как да го кажа, ти да се качиш върху другите девит, смисъл да нараниш някой друг, за да наградиш себе си, не е смисъл, не е критерий оценка. Браво, Кумарев! И това да нарана на някой друг чувствата, за мен не е по-важно от това да кажа, че аз съм най-малко интелигентен. Колко умно изказване от един глупав човек. По-добре е да запазя някой човек чувствата, отколкото да така, че браво, съм семията, наистина. Котарачи ти отстъпи една позиция. Няма как да застана пред Алекс. Като интелигентност, като човек, който може да се оправи всяка една ситуация, смятам, че... Смяташ ли си по-интелигентен от Томас? Не смятам, че съм по-интелигентен от никой тук. Всеки си има неговата черта. Смяташ от Котарачи от Комбата? Аз се смятам за интелигентна. За по-интелигентна, защото аз не смятам, че вие сте по-малко интелигентни от мен, това искам да сте абсолютно сигурни. Кумата за мен, нямам ясни причини защо. Може би просто хумора му е много циничен понякога. Просташки, да. Просташки, може би не съм това, но супер момче, не с него свивахме доста. Котерачето с него съм в една стая от началото на това, той е доста момче. Не мога да кажа кой е по-умен от кой, но трябва да избера някой, така че сори, Кумбич. Не, ма ядки. Аз също го съм за Кумбата. Ако ми съжалявам, просто аз с теб не съм успяла да проведа някакъв много интелигентен разговор. Няма да го направя. И само заради това пише твоето име, просто защото примерно с Котерачето съм имала повече такива теми и съм успяла да преценя. Пък с теб още не съм, но в никакъв случай не казвам, че не си интелигентен. Да, абсолютно, абсолютно. Умният човек не е нужно да показва и да ти говори супер смислени разговори, че да го показва на хората. И оттам си вади изводите, че всъщност Кумбата е доста умен. Той просто го такова прикрива го, не го показва. Дружба бият за такива работи, само да кажа. Айде сега глупако тук, ела! Ела тук сега тапак с тапаците! Айде! Йес, браво колеги! Тапак, видя ли сега, биха ли ти го гърбо? Балумик! Кой е най-манипулативен? Ей! Не мръдай! Смятам, че съм най-малко манипулативна. Значи трябва да си ще последна място. Да. Аз просто си седя тук и нищо не казвам. Аз не знам как да манипулирам някой. А Томас не мърда обаче от първото място. Защо не мърда по Томас от първото място?
О, не. Ще има скандал. Ще има скандал тази вечер, скъпи зрители. Аз нямам психиката да измисля нещо такова. Въобще ти си наистина от шести кръг на първо място. Никой не иска да спори с мен за първото място, явно. Ти си най-смел, най-хладнокръвен, най-опорит, най-умен и най-манипулативен. Не съм сигурен в това. Аз ще започна, напълно съм съгласен, че Алекс изобщо не е манипулативна, изобщо не съм усетил нещо такова, никога не е имал някакви такива разговори с нея. Не, че Скотиан се имал. Алекс, въобще не смятам, че си манипулативна, но смятам, че Котарачето е още по-малко манипулативен и затова гласувам, че той е най-малко манипулативният човек в къщата. И аз съм по същия начин. Най-малкото, че Котарачето, така, смисъл, ние си говорим постоянно, но просто той не изявява и толкова да си изказва мнението, а като не си изказваш мнението, то така няма как да изманипулираш човека. Тоест, Котарачето е най-малко манипулативен. Да. Значи той отпада. Да. Два гласа. Ела си, бако, ела си. Ела. Манипулатори! Останаха Алекс и Томас. Кой е по-хитър? Аз имам за доста хитра, да. Те тримата съдии ме познават с оглед последните няколко дена, така че хитро мога да се ме вземат решение. Ама дайте, как... Ти каза, че не си много манипулативна. Въобще не за манипулативна. Точно така. Обикновено хитрите хора са манипулативни. Да. Ако не си манипулативна, означава, че не си много хитра. Аз може би хитро с го из... Добре, значи си на място си. Хитро с аз го отковам да можеш да си измъкнеш от ситуация, нали, бе, така, да успееш. Това също може да е хитро, и това, но... Е манипулация. Хитро. Не, не е манипулация, това е хитрост. Ти не искаш да повлияеш на някой, искаш да излезеш от нас ситуация. Хитро, зависи голям хитрец. Той е много голям хитрец, примерно като кажат, е в друг смисъл. Да, окей. Значи съм си на място. За осми пореден рун Томас на първо място. Да, той не мръдна на първото място. Кой е по-малко хитър? Нори, дали ще гласува за Томас? Не. А защо? Ще го спаси. Дали ще изгони Алекс, да. И аз така мисля. Има игра там. Да, спинкът заедно. Е, нормално. Това е игра за обективност, брат, не е за симпатия. Според мен. Няма значение. Една пишка променя много неща. Алекс е по-малко хитър от Томас. Смятам, че той е много такъв тих играч и доста хитричък. Затова смятам, че Алекс е по-малко хитър от Томас. Същото е, да. И аз смятам, че Алекс е по-малко хитър. По същите причини. Томас половината сезон седеше така в край и наблюдаваше. И само, е да, опипва почвата около нас. Ами, значи, Алекс, се отпадаш, ти получаваш индивидуалната награда, която ще ти кажем каква е малко по-късно. Ти си най-състезателен, най-красив, най-смел, най-хладнокръвен, най-опорит, най-манипулативен, най-умен, най-наблюдателен, най-хитър. Не беше най-красив, не беше най-красив. Не мръдна от първото място. Аз нямах претенции за първото място, ама то никой не спореше с мен, не го искаше. Това беше. Благодарим за играта. Браво! Ще се видим малко по-късно. Таймера почти изтече. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Това беше тежко. Сега ще изгонят някой. Е, тук ще надолу, Алекс и Левко. Седни в мене, бе. Ти си тук. Седни в двамата, айде. Здравейте, драги инфлуенсъри. Добър ден, драги инфлуенсъри. Здравейте, скъпи водещи. Както виждате, времето е стекло, това означава, че някой от вас ще отпадне. А как ще стане отпадането? Дали ще елиминационна битка или гласуване? Отговорът е гласуване. Yes! Надали сте се чудили дали ще е гласуване или битка, щом ви събираме тук. Но днес гласуването ще е малко по-различно. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсърите. Както усещате, ще оставим номинациите за следващия епизод, защото те наистина са грандиозни. Ще видим дали стратегията на коалицията на Ронси, Дидо, Елеонор и Томас ще проработи или ще се обърне срещу тях. Преди това в събота ще има подкаст от 19, така че не пропускайте. До тогава абонирайте се за канала и станете членове за бонус съдържание. Ще се видим, когато се видим. Чао! Следващия епизод ще видите. Днес гласуването ще е малко по-различно. Един положителен човек, който искате да спасите, един отрицателен, който искате да изгоните. Отрицателният ми вод е към Кумбата. Баце Кумбе, ти си ми днеска минусчето. Кумбата. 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 За Кумбата. Ой, това не съм го очаквал никога, човек. Ти следващия, който напуска предаването.